네. Доста на мерили си нещата? Да, да, намерих само двете кирки ми липсват. Двете кирки? Да, с Fortune 3 и Silk Touch. А, ето едната, къде се взе? А, ето и врицата. Ех, то как краде. Ех, неговата кака. Митко, имаш намерение да правиш на спаун портала? Не, няма да е сега, утре. Утре да стримам, да. Що да ни стримаш? Ти си стрима 24/7. Що не му давате нещата сега на тело, бе? Дайте му гащите. Значи... Абе, всичко от тука, бе, човек. Всичко ли ти е тука, бе? Да, взех всичко. Значи нищо не ти липсва. Заварал бил невидим, така ли? Ето виж как се издади. Тео Ферос ми взе фактен за панталон. Не са били твоите гащи. Аз взех моите гащи. Да, точно твой, моите са си. Аз си ги познавам. Не са. Откъде си сигурен, че не са? Да. Абе, как знаеш, моите са, бе, про 4, амбрек 3, мен. Абе, не са. Е, лапо твой. Как ще не са? Те са мои гащи, човек. Абе, не са. Пърпал, здравей. Къде си? Тео, къде си? Наспал съм. Вой, мафията идва. Даде ли му нещата? Да, ето сега го убиха пак. Е, за какво го убивате, бе? Ама аз не съм го барал дори, бе, те го убиха. Обещай да купиш, ама искам да е 5. А, не. Как е ми так, добре? Казвай за Ерон. Аз съм кличнат и просто аз те се шегувах и почнаха да бият Бромана без причина. Ей, а, ти ли за гащи? Не. Аз бях взел лопатата и брадвата и ти ги върнах. Ако искаш, виж ми на стрима, да видиш как съм глична. Къде си глична? Еби, глична съм постоянно лича. И хората не ме виждат. Ама ти къде си? Пред теб. Пред мен? Чакай малко. Да, ето, ударих та. О, не те виждам. Еби, точно. В момента съм пред вас. Еми, излез и влез. Да, да, дали ще се оправи. Ето. Оправи са, е! О, толкова беше трудно да излезеш, омага. Фри, що бя, матко е! Спри да ма биш! Как ще ме убият всички, чакай. Бъй, тука цялата мафия се събрава, човек. Търсим изгубените гащи. Сега още ли нямаш гащи, Тео? Виждам, че си с гащи. Аз имам гащи. Само кирката ми липса, нищо друго не ми липса. И кофата с вода, ама не, не е броя като нещо. Виж ги, всички ти при мене. При да ма пиш, бе. Аз умирам. Аз почти няма вляз, докато той не се разкара. Умръзна ми е.
Значи липсва ми Кирка, някой ако мога да ме върне, че ще ви убия всички. И се взема от някъде, аз ви кажа. Я... Какво пише? Кажи на Бромана да ми бане, за да разайра, може ли да ми направиш скин и да ми пратиш по скайп? Гей, готово, какво правя? Оправя готово. Абе, той е Броман мана тривата, човек. Уи. Кирката митко от тия да държиш, дай ви. Фуф, мендинг Кирка с Fortune 3. Моля, са по-бричко. Човек, само за секунда го сложих ръка на това една го замириса. Ти я имаш, нали, да я. Играчите ти бяха в мене, между другото, но как ти иде? Абе, ей! Абе, ти си човек, брат, крадец, само интриги вражи. Да. Тука момчето го прибих ми от бой. Глей, глей. А, не. А, човек, Митко се стои тук и къде, тело идея да видиш къде са гащите. Не бе, не бе, не бе. Не бе. Не се разлиха ми се очите, човек. И на мен бе, че как мой така бе, човек, аз нарочно ми към те са моите гащи, защото моите бяха същи. И той стои тук, взимаш идва от някъде и ги взима, човек. Не, човек. Кажи истината. Обук гащите на друго момче, вика, това са моите гащи. Човек, аз откъде да знам, че това не са моите, те моите бяха същи. Бейде. Само питам къде са ми таковата кирката, Митко не знам, човек. Викам ти, не бери си гаш, да, намери си. Еми, намерих ги, човек, аз съм си точно. Намерих си гаш. Човек, не, просто аз. Толкова не съм се снял отдавна. Между другото, истината е, че Дани ги е взел. И ми ги донесе, вика, дай да миричаме гащите на теб. Ай, значи вие сте го правили за гърба ми със мейт, човек. Там да сме чек черпака. Взел гащите, човек, и спи от така да ми ги души. Найс. Нямам думи просто, човек. Те са едно много миришат, да знаеш. Ама най-смешното е, викам, тело, намери ли си гаш? Да, намерих си ги, мен са. И ти питаш, стига лъжи, аз викам, как да... А викам, тело, не са твоите гаш. Абе, не, моите са ти, откъде знаеш, че са. Кой ми е взел елита? Да, не съм аз топът, не знам. Не ме пи, бе, чио! Тия се е бавали, дайте им нещата, става тъпо вече. Татка, дайте им гащите, човек, и това е. Чо ще ма биеш мен? Защо биеш него? Защото иска да ме уби. А, не лагва. Нещо, помисли, че има някакви дропнати кадри. Да, да не ме прачи капанта. Просто ти уникален, аз нямам думи, брас. Не, ви, човек, какво да направя аз? Аз къде съм сигурен, че това не са моите гащи. Не, какво правите вие? Това му копа дупка сега. Кой ма бие? Това данито си отмъсти, че еки ми се смей. Кирка ли си мъртъл, бе? Аха. То умрял, какво? Така, той човек ще помогне, аз така. Дани, спри, аз ще те убия, аз така. А, Рени, защо си вечер ти сам? Не знам, не. И Рени, сам да те попитам, че в момента къде си? Митко, трябваше да ги прекръсваш пачките на те. Мите, ти се обия студио ли стримаш, да?
Покажи базата ми. Айде да покажем базата на мишката и да се свърши. Къде му е базата на това? Ай, чек. Аз трябваше верно да си прекръста айтемите и друг път да ли става таки объркани, защото сега... Ами човек прекръсти верно... си и тия гаже, защото виж какво става. Верно на... Верно на тоя гаж ти носи сега в момента. А така... Митко, само моля да се мини при спаун да видя дали ми копат дупката. И Фризи, звучек не знам, а той гледаш тогава данието как минава екзел, не знам. Не знам, идва при мене, вика, служи си тези гащи на чикиджийската ръка да ги миришме. Тя това... Митко, може ли да минеш при спаун? Какво искаш, Дарил? Да видя дали ми копат гроба. Дойдох ти всичките там, човек, и аз го наредих и така по третици да набия. Да спаун точно. Е, къде? Ей, сега чакай да видя стрима. Копат, да, копат нещо, ама не е много такова надолу. Я искам... А, така, влизай, влизай, няма и се притесняй. Влизай, влизай да купя време, защото той не е копал нищо. Ще го влизай, не е копал нищо, бе. А, ще убия, ще убия. Их. Е, то всички гледат като някой гледа коста. Опасни са. Оф, нямам думи. Те ми напомни на бледолики в